Здравейте, казвам се Павел Цветков, собственик и управител съм на фирма Квят. Произвеждаме очила, от почти 30 години съм в бранша с очилата. Ние се свързахме с Agma Studio чрез общи познати, съвсем случайно ни ги препоръчаха, защото казаха, че може да разчитаме на тях, могат да ни направят бързо и добър сайт. Крайният резултат, мога да кажа, че няма краен резултат, защото ние постоянно правим някакви промени. Постоянно имаме от Agma Studio предложения за SEO, за оптимизация. Ако има някакъв проблем, те ни казват, вижте какво това трябва да го направим. И това нещо много ни помогна за развитието на самите продажби, както в България, така и в чужбина. Комуникацията с Agma Studio е била винаги на добро ниво. Надявам се така да продължим да работим и занапред и пожелавам успех на всички тези, които ще искат да работят с тях.